Така, продължаваме <към> с халеви. Това е за втора група, които изучават кабала. 20-та лекция, индивидуална съдба, но аз съм и дала и едно название приятел и раб. Защото точно преди 100 години учителя държи тази неделна беседа, приятел и раб, която се отнася точно до индивидуалната съдба на всеки един от нас. Халеви започва лекцията си, като казва, че, казва, че до този момент, ние само се докоснахме до това, което понякога се наричва, нарича естествен закон на големите числа. Тоест, под, общи, под този об закон, растителните и животинските хора от долното лице на етира, тук съм ви дала една схема, знаете, че това е физическото тяло, а следващото дърво е психичното тяло. И учихме, че всъщност растителните хора, техния, тяхното съзнание се простира между сифирите Малкут, Ход, Нецах и са центрирани в а, Есот, лично, личността или Егото. Животинският тип съзнание вече се намира в триъгълника Ход, Нецах, Тиферет. Но и двата типа хора, виждате, че се намират в Долното лице на психическото тяло или на Ецира. Като горното лице, долното лице, т.е. на Ецира, въздейства върху горната земя или горното лице на Асия. И след това върху долната земя на растителното и животинските царства. В това си качество тези хора се вживяват в ролята на земно човечество. Повече или по-малко, свързано с земята, прозаично, суетно, без идеали и поради това подложено на кръговрата на живота или смъртта. Тоест, и двата типа хора са центрирани в личността, живеят в личността и нямат идея, че трябва да се променят, защото те гледат да уредят личния си живот, да бъдат те добре, а другото не ги вълнува. Дали има ви свят, дали няма ви свят, какво значи добродетел това, не влиза в техните приоритети. И така, какво е да казал учителя преди 100 години в неделната беседа, приятел и раб? В какво се състои този живот, за който имаме, за който имаме сега познание? Как се е появил той на Земята? Как се е появил този живот, никой не знае. Забележете, че за това и аз не говоря, но говоря за неговото проявление, за неговите форми, за същността на живота. Следователно. Вселената с нейните форми е един велик, жив организъм, в който животът се проявява. Този живот може да бъде чисто механичен, т.е. без да взема участие човек в него, а може да бъде и психичен, в който човек взема участие. Ако си раб, не можеш да вземаш участие в живота. Ако си приятел, ще вземеш участие. И така, Учителя всъщност говори за трите свята. За света Асия, където са проявени формите, за света Ейцира и за света Брия, където всъщност е замислен живота в небесата. Ще продължим с Халиви. И все пак съществуват и други нива на битието, в които хората, въпреки че също се раждат, живеят на земята и умират, не са изцяло подчинени на законите на Асия, т.е. на природата. Това са унези, които чрез своите усилия работят и придобиват истинска и уникална индивидуалност. Подобни хора имат различна от тази на останалите съдба. И тук съм ви дала една схема на Халеви, в която той посочва, че всъщност общата съдба се отнася за хората, които живеят само в личността и това са така наречените растителен тип хора, с растителен тип съзнание, както говори учителя. Несъзнателна съдба има така наречените животински хора или хора с животински тип съзнание. Всичко това се намира в долното лице на психичното тяло на Ецира. Съзнателната съдба започва тогава, когато имаме вече трайна връзка с Тиферет и със своята душа, тоя е с Тиферет, Гебура, Хесет. Тук се намира съзнателната съдба. А цялото горно лице на психичното тяло тук вече човек, когато направи връзка с своя дух, той престава да има кармични обвързаности и започва да живее според ориста на своята душа. И така, какво е съдбата? Съдбата представлява линията на развитие на индивидуалния живот – която следва определен набор от характеристики, казваха ли ви? Тя може да бъде възходяща или нисходяща, добра или лоша. Нейният ход може да бъде ясен или объркан за личността, която я е изживява, или за околните, но тя винаги притежава своя определена схема. Тоест, съдбата, както казахме, е в Хора, които живеят долно лице на ецира. Животински, минерален и растителен тип хора. Какво казва учителя за съдбата? Що значи съдба? Така се казва изваредната беседа от 31 марта, държана от учителя през 1912 година. Кармата е първото разбиране на съдбата. Например, он съм някого, трябва да ми го Що е съдба? Неволно заставаме пред истината, че, за да можем да намерим правилен отговор, необходимо е да знаем по-напред, че ще настъпи процес, за да се изпитаме. И тук учителя обяснява пред учениците си, че всички ние минаваме през а, посвещенията, които дават планините и изброени в Стария и в Новия Завет. И така, най-първо пред нас е Арарат, т.е. малкут на психичното тяло. Трябва да намерим едно пристанище. Това е нашия слънчев сплит. Тук, когато вече заставаме осъзнати, трябва да имаме различаване между добро и зло. Вторият етап е гората Мория, където трябва да принесем жертва на Бога. Каква жертва трябва да, не... да принесем в Есот? Трябва да жертваме своята личност, да я принесем в жертва на Тиферет, т.е. на Божествената си душа или на своята индивидуалност. Третата стъпка е Синай. Това е ход на психичното тяло, където се даде законът Божий. Четвъртата стъпка е Тавор, където се преобрази Христос. Това е сефирата Нецах на психичното тяло. Защото тук трябва да изработим безкористие, т.е. да се преобразим. И последният етап е Гогота, която се намира в тиферет на психичното тяло. И учителя продължава. Тие етапи човек трябва да премине при духовното си раз, развитие и върху тях трябва да размишлявате. Защото в Арарат, т.е. в Малкут на психичното тяло, трябва да развием. Смирение, смирение пред Божественото. Втория етап Мория, където трябва да принесем жертва, трябва да изработим търпението. Четвъртия етап Синай, където е Закона Божий трябва да имаме кротос, т.е. да подчиним своя интелект на своята интуиция. Четвъртата стъпка Тавор в. Неца казахме, че трябва да изработим безкористие. И последният етап, голгота, е жертвоготовността да жертваме всичко човешко, за всичко личностно за божественото. В същата беседа учителя продължава. Докато не започнем сами себе си да съдим, няма у нас да настъпи силата. Затова и не бива да се оплакваме, когато ни турят под изпит, защото ние доброволно сме отишли на конкурса. Тоест, искали сме връзка с Тиферет. В настоящите времена ние имаме най-големите условия да се приближим до Бога и да станем господари на нашата съдба, т.е. да влезем в съзнателната съдба. А да сте господари, значи да сте извън кърмичния закон. Работа, работа. Още 15-16 години трябва да работите най-добре за Господа, и след това време ще посрещнете Христа или тук, или в астралния свят. И а, когато учим пътищата, ще видим, че всъщност по пътищата, които оформят Божествената Душа между Тиферет и Гебура и Тиферет Хесет, се решават всички кармични наслоявания, които са били отлагани от господарите на кармата за времена, когато ще имаме достатъчно сила в себе си, за да изчистим тези кармични наслоявания. И последният път, който е един от най-важните пътища за изчистване на кармата, това е 19-тия път, пътя на Бастет, пътя на Гебура Хесет, Пътя на Амазонките. Всъщност тук изцяло изчистваме а, своята карма по пътя на справедливостта и милосърдието. Отваряме устата на орва. Отваряме на лъва. Да. Имаме силата да я отворим. Съдбата действаща, казваха ли ви, като инструмент на провидението, винаги се вписва в общата схема на много а, различни съществувания, обитаващи земята по едно и също време. Нещо повече. Тя има пряко или косвено отношение към онези, които заобикалят, свързания с нея конкретен индивид през определен период. Казахме, когато учихме на Забина, че всъщност душите се излъчват на групи от сифирата Бина в а, света Брия. Тези групи души имат общи задачи, общо направление и обикновено във всички прераждания се раждат по едно и също време или една част от групата е горе, за да помага на тази група, която е долу. А, Халиви обяснява, че съдбата на индивида се отразява на миналото, настоящето и бъдещето на хората, които представляват обкръжението на дадена личност. Всяка стъпка на съдбата е специално предназначена за разгръщане на определена степен в общото развитие на личността в протежение на много прераждания. Така, че тя се явява през един ограничен период от време някакъв особен специфичен момент в космичната драма, в която конкретната личност е само една жизнено необходима нишка от общата картина на проведението. Учителя в неделната беседа ще ви въздигна от 3 декември 1916 година, казва. Ще ви дам една схема, т.е. учението на старите. В тази схема имаме следните три начала. Свободна воля, която е в триъгълника, психичния триъгълник Тиферет, ти, ти показва гебура, гебура хес. Хесет. Провидение, което е в тиферет, защото това е тиферет на психичното тяло на същевременно това е малкут на Брия, където всъщност се решава уриста и съдбата на всяко живо същество. И неизбежност или съдба на долното лице на психичното тяло. Свободната воля е бъдещето на човека. Проведението е настоящето, а неизбежността е миналото на хората. Защо неизбежността е миналото на хората? Защото личността, т.е. нишата част на душата, трябва да изкупи, Кармичните наслагвания от предишни животи, които са определени в този живот, да бъдат изчистени и да изпълни своята задача, която всъщност се определя от миналия живот, в който се е натрупал или лоша, или добра карма. И продължавам с учителя. Това са учили както в Египет, така и в Гърция, така ще учат и в бъдеще. Проведението, т.е. тиферед, е основната точка, от която произлиза неизбежността, т.е. есот или личността. Когато човек е в несъгласие с своята божествена душа, т.е. с проведението, той няма свободна воля, а ако е в съгласие с Бога и с Неговите наредби, той има свободна воля, защото свободната воля може да се изявява само единствено в божествената душа. До тогава имаме свобода на избор, но не и свободна воля. Учителя продължава в същата беседа: Защо не ви преследва съдбата? Защото сте в съгласие с проведението т.е. със своята божествена душа. Под воля подразбирам божествената воля. От нея имаме три принципа. Тяло, човешки разум и душа. Положителната страна на душата е добродителта, а отрицателната е порока. Положителната страна на знанието на разума, извинявайте, е знанието, а отрицателната е невежеството. Положителната страна на тялото е инстинкта, а отрицателната е осверяването. И учителя продължава. Съществува още една категория от три неща. Чувства, ето ги тук показани в психичното тяло, Чувства, усещания и съгласие, т.е. мислене. Положителната страна на любовта, на чувствата, извинявайте, е любовта, а отрицателната е ненавистта. Положителната страна на съгласието, т.е. на мисленето е истината, а отрицателната е заблуждението. Положителната Страна на усещанията е удоволствието, а отрицателната е страданието. Неудоволствието. Не не ще... ага. Под разум разбирам, пак в същата неделна беседа, под разум разбирам човек да може чрез волята си, да създава условия за проява на знанието. Подразумен човек, разбирам такъв, който може да създаде условия да се прояви инстинкта. Почувства, ето тук в тази триада, подчувства, разбирам човек, да може да създаде условия за проява на любовта и истината, да даде воля на сетивата да се проявяват като истински усещания. А щом сте в разрез с провидението, т.е. с тиферет на психичното тяло, непременно ще се явят невежество, порок и незнание. Това, което цари в долното лице на психичното тяло. Следователно, всеки един трябва да се стреми да бъде в съгласие с провидението, т.е. с божествената си душа. Щом имате свободна воля, у вас ще се явят най-благородните зачатъци, които от милиони години стоят в дремещо състояние. За това трябваше да бъде въздигнат Христос, за да ни даде шанс да направим трайна връзка с Тиферетът. И виждате, че нашия автор, Халеви и учителя, макар че говорят по различно време, казват едно и също. Халеви, халеви казва така. Съдбата е и царетична проява, живот след живот, от човешкото проведение, казахме, че то е в Тиферет, което изначало бива създадено в Брия. Казахме, че Тиферет всъщност на психичното тяло се явява Малкут на света Брия, където всъщност а, се определя уриста на всяко човешко същество. Когато човешкото същество бива изпратен долу към Ейцира, като чист дух. Чистия дух е всъщност с триъгълника Тиферет, Бина, Хохма на психичното тяло. То получава душа, Тиферет, Гебура, Есет, която да бъде облечена в материално тяло, вече в Асия. Традицията ни казва, че тук, в съкровищницата на душите, душата се инкарнира в физическо тяло. Това се случва в момента, когато ситуацията най-добре пасва на потребностите на душата в дадения момент. И така, обличане в одеждите на душата дух се ражда в ново физическо тяло и то в конкретно семейство, време и място. В момента на раждането ецератичното дърво на психологичното тяло, обгръщащо душата, се акордира съгласно състоянието на макрокосмичния свят в конкретното време. Това предполага определена настройка на ецератичните си една към друга както и в взаимното отношение в позициите на Слънцето, Луната и планетите от Зодиак. Едни с други и всички общо към Земята. Което определя като цяло психологическата конструкция именно на тази личност. Как тези влияния се отразяват на индивидуалната съдба, отговора може да бъде потърсен и намерен в различните ситуации от реалния живот. Тук съм видала всъщност пак на халиви една схема, в която се вижда, че проведението през тиферет на ейцира на психичното тяло въздейства върху кетер на сиетичното ниво и по този начин планетите определят съдбата на раждащото се същество. И така, то, а, автора се служи с примера с живота на Наполеон Бонапарт, който е роден на 15 август 1769 година в 11.30 часа на остров Корсика, град Аяч. Раковски, нашия посветен, е твърдял, че всъщност Наполеон Бонапарт, ето тук е остров Корсика, е с български происход. Той е следвал родословното му дърво и открил, че прадядо му, 23 поколения назад, се е казвал Вилхим Българина. Той е живял в годините от 1034, 1034 до 1075 година. А прадядо му, 21 поколения назад, е носил името Българино фон Сетимо. Това е според изследванията на Раковск. Хали ви обяснява, че при раждането на Наполеон Бонапарт Уран е бил Уран е бил в Телец. Много съситни, но ги виждам. Нептун в Дева, а Сатурн ето го тук в рака, ето го този триъгълник зеленички. Тези бавно движещи се планети създали по това време външни и вътрешни предпоставки за определено поколение деца, родени през този период и по-конкретно през месец август. Юпитер и Марс Юпитер и Марс. Ето го Марс. Само намеря Юпитер. Били съответно в Скорпион и Дева. Да, ето го Марс в Дева и Скорпион. Ето, Скор... ето го Юпитер в Дева. Докато Слънцето било в Лъв. На, на 15 същия месец Венера била на 7 градуса в рак. Венера, ето я, била на 7 градуса в рак. А Меркурий на 6 градуса в лъв. Докато най-бързо движещото се небесно тяло Луната, била в Козирог. На 28 градуса Козирог. Всички тези позиции на небесните тела били фиксирани в споменатите позиции с точност до минута. Когато везни са позиционирали на 7 градуса на хоризонта в дома на Бонапарт, в Аячо на остров Корсика. Ето го, остров Кор... Корсика това определило един уникален момент за появата именно на това бебе в света Асия. Никой друг, който не е бил роден в същото легло, на същото място и по същото време, както Наполеон, не е можел да притежава идентична психобиологична кристализация. По този начин звездите запечатват нашата съдба в момента на раждането ни. Халеви обяснява всички деца, родени през същия период, били продукт на същия специфичен момент. Когато по-старото поколение е напуснало сцената на наполеоновата генерация, ситуацията била вече озряла за историческата драма, в която той играел толкова важна роля. Без да съществува общия исторически фон на Френската революция, която била разтърсила цяла Европа, младия Наполеон никога не би имал възможност да прояви своите вродени качества. Макрокосмоса създал в микрокосмоса на човечеството атмосфера на социален безпорядък и политически идеализъм. Като учителя в една беседа казва, че Наполеон специално е изпратен от Бялото братство, за да трансформира цяла Европа. Първата част, на Първата част на живота. Наполеон бил въвлечен в центъра на политическия водовъртеж, както от своите лични психологични качества и способности, така и от потребността на френската нация от лидер с неговия характер и темперамент, който да запълни политическия вакуум. Другите политици се опитвали да хвърлят прах в очите на хората и се провалили, защото не успели да получат подкрепата на разбунените маси на френския народ. Първоначално Нап... наполеоновия харизматичен темперамент го извел на предна линия на общественото внимание, по-късно същото качество разцъфтяло до степен да очарова обществото и да доминира и интегрира противоборстващите се политически фракции в едно политическо единство, което може би неговата лична съдба, а, извинявайте, като може би неговата лична съдба се вплела неразделно в съдбата на нацията. Значи, ето виждаме на схемата, която тук съм ви дала, че лидерите, които се изявяват в обществото, се намират на 27-я път, който е връзка между сифирата Ход и Нецах, който е точно на преломния момент между растителен тип съзнание и животински тип съзнание, и където се намира Вавилонската кула, т.е. кулата, Съборен. съборената кула, където всъщност човек трябва да събори всички стари миражи и да се приобщи към новото. Този брак на човека и нацията въвляка обществото в голямата международна драма, по време на която възходът и падението на Наполеоновата ера оказало влияние върху цяло поколение европейци, живяли по това време. Учителя в неделната беседа Превръщане на числата от 25 септември 1932 година казва Втори като Наполеон няма да се роди. Може само като актьор да го играеш. Наполеон се отличава по това, че когато са му изучавали черепа, той е имал най-големи размери на обективните си способности. Наполеон е имал близо 13,5 см височина на челото. Той на снимката на картината тук се вижда какво високо чело е. С бритон. В него са били силно развити математичните, математичните чувства и чувството на творчество. Тоест хот и са били силно развити. Имал една идея. Искал да съгради една грамадна империя, но на Наполеон му липсвало нещо. Липсвало му, че не могъл да съгради тази империя. Сега да оставим този въпрос. В беседата забравените неща от общия окулт, лекцията, т.е. забравените неща от общия окултен клас от 12 ноември 1924 година, учителя ни казва, слушайте сега, в човешкото съзнание има една малка лампичка, т.е. това е тиферет на психиката. Която не е запалена. При тази лампичка има само една божествена клечица. 25-я път. За запалването има правила, които определят колко пъти трябва да драснеш тази клечица, за да се запали. Щом запалиш тази лампичка, ти веднага ще започнеш да мислиш. Някои от вас обичат само да пипат лампичката. И не могат да мислят. Разбира се, без светлина не може да се мисли. Светлината, която дава всъщност и Ферет, е едно от необходимите качества за мислене. Светлите духове и отвъд, и отвътре имат светлина, а не напредналите духове, които живеят в Ада, нямат отвън светлина, но имат само отвътре. Те държат тази светлина само за себе си е третото око. Да. Забравените неща, пак същата лекция, учителя да обяснява. Рекох, всеки от вас трябва да запали тази лампичка. Тиферет на психиката. И само тогава ще има правилно мислене. Това мислене е непреривно. Щом веднъж се запали тази лампичка, тя е непреривна. В нея не може да става прекъсване. Затова при тази светлина мисълта се разширява и човек не остарява. Той всеки ден е и млад, и стар. Аз бих желала тази лампичка в ума на всеки едного от вас да бъде запалена по всички правила. Това се отнася за този, който не е запалил, а който е запалил вече. Нека върви последите на тази лампичка, защото тя се движи и седи на едно място. Всеки ще върви напред по нейните стъпки. Той наричат в живота ръководна звезда. В същата лекция учителя казва: Наполеон казвал, че си има своя ръководна звезда, която никога не потъмнявала. И наистина, докато неговата звезда мъжделееше, във всичко му вървеше, във всичко имаше сполука. Тя е живата звезда или тъй наречената малка свещица в съзнанието на човека. Тоест, понеже е бил животински тип човек, а, той е в триъгълника Нецах, а, Ход, Тиферет. Аз сега ще ви разкажа една история която се говори за Сен Жермен. Това се е случило в Марсилия. Една вечер граф Сен Жермен излязал на разходка и вечерта била влажна, неприятна и видял един офицер, курсиканец. Целият е измокрен, с увиснал нос, върви по пътя и Сен Жермен го спрял и го поканил в дома си. На вечеря. Гладният офицер Курсиканец бил Наполеон Бонапарт. На вечерята Сен-Жермен разговарял с него и най-накрая му съобщил, че великите братя на тайния орден на Белото братство са го избрали за извършител на тяхната воля и го записал, запитал дали е, су, дали е съгласен. Щом получил съгласието му, той му връчал пръстена на Соломон, чийто камък бил от метеорит, отдавна паднал на земята. Камъкът давал сила на този, който го притежава да постигне желанията си. Но Сен-Жермен много сериозно предупредил Наполеон, че той ще има силата да изпълнява всичките си желания, докато на, е със своята сродна душа и в никакъв случай да ни напада Русия. Не трябва, не трябва. Коя е сродната душа на Наполеон? Всички знаем, че това е Жозефин, но нейното истинско име е Мари Рос Жозефа Таше Дьола Пажери. Като тя е родена на 23 юни 1763 година, криолка от Карибския остров Мартиника и едва на 16 години е омъжена за Викон Дьо Буарне. Брака им, много, много, им трае много кратко, раждат им се две деца, но веднага след второто дете съпрузите заживяват отделно и Официално развода им става факт след дълги години съдебни спорове. Наполеон, макар и с 6 години по-млад от мадам Дьо Боарне, се влюбва в нея още от първи поглед и разбира, че това е сродната му душа. Двамата се женят през 1796 година като през 1799 година, три години след това Наполеон извършва преврат във Франция, сваля от власт корумпираната върх, върхушка на директорията и се обявява за първи консул. Пет години по-късно, през 1804 г. се провъзгласява за император. Заедно с него императорската корона получава и съпругата му, империатрица Жозефин, Гео Буарни. Неспособността, му да роди, е, неспособността да му роди наследник е причината да се стигне до развод между тях през 1807 година. Тогава Наполеон се жени за австрийската принцеса Мария Луиза, за да има наследник. Въпреки края на брака, Наполеон неведнъж подарявал на бившата си съпруга огромни суми. Говори се, че последните думи на Наполеон Бонапарт, преди да издъхне били армията Франция Жозефин. Интересен факт е, че един от пръстените на Жозефин Дьо Борнее, първата съпруга на Наполеон, е в България в град Копривчица. Скъпоценното бижу, бижу е част от съкровището, завещано от хаджи Ненчо Палавеев, който е роден 1859 година и е живял до 1936 година. А, наричали го благодетеля на Купривчица. Той подпомага изграждането на читалище в град Слатица, училище в пловдовското село Дюлево и дарява 6000 английски лири на Министерството на народното просвещение. В края на живота си завещава цялото си имущество на Купривщица. Е да. И благодарение на него този пръстен е в България. И така да продължим с нашия автор с Каливи. Индивидуалният механизъм стоящ зад съдбата на Наполеон, е съпътстван от влиянието на неговото ецератично дърво. Наполеон има тиферет, слъв и есот с козирог. С други думи, той притежава аз, който оперира чрез кетер на физическото дърво, изразен като доминираща воля над животинските и растителните хора и маси, организирани и манипулирани ловко посредством неговото его, дължащо се на влиянието на козирога. Всички изброени знаци от зодиака са свързани по един или друг начин с силовите аспекти на властта. Лъвът се стреми към доминация посредство маза, докато личността, т.е. Козирога, се опитва да управлява чрез инструментите на закона. И двете качества били присъщи на Наполеоновия характер. Присъствието на Марс в Дева дало на Наполеоновата гебура една практическа прецизност, докато Юпитер в Скорпион концентрирал влиянията на дълбоките емоционални движещи сили и харизма на Хесет, които карали хората едновременно да обичат Наполеон и да се боят от него. Това се дължало на факта, че тези две планети, изразяващи психологическите правосъдия и милосърдие, били благоприятно разположени една спрямо от друга. Което обославило свободното протичане на емоционалните сили в социалното управление. Обратно обаче се получава между Сатур, където е опита и Луната, където е егото, които са в опозиция. И така, есотичното его и разума на Бина, бидейки често в противопоставени, предизвикват в живота на Наполеон грешки и заблуждения. Това е в допълнение на факта, че Наполеон има Сатурн, който затваря Меридиана и който се намира в дома на светските придобивки и амбиции, заедно с неправилната преценка на императора да, про... да проумее военната и политическата реалност изразяваща се във факта, че в един момент, евентуално, цяла Европа ще се насочи срещу него. През 1798 година, докато пътува за Египет, Наполеон решава да завладее за Франция остров Малта, понеже минава покрай него. През 6 дни които прекарва в Малта, той прави огромни реформи. Реформира националната администрация, създава администрация на публичните финанси, премахва феодалните привилегии, създава семейен кодекс, назначава 12 съди, създава система за обществено образование, основно и, средство, и средно, и примахва робството. Може би тук трябва да добавя, че Малта по него време всъщност е във владението на рицарите и хоспиталиери, които от благородни цели в един момент в Малта въвеждат и робството, и пиратството, а и разюзданите нрави. И тук, в неделната беседа, която е преди 100 години, приятел и раб от 25 април 1920 година, учителя казва така, между двама приятели има обмяна не само на мисли, но и на чувства. Когато между господар и раб се налага една груба сила, господаря заповяда на слугата, това е това да направи. Когато Господаря еде, слугата трябва да стои прав на крака. Да не мисли нищо за себе си, а да е готов всеки момент да изпълнява волята на Господаря си. И когато съвременните хора ми говорят за Господа, за Христа, за онзи свят, с това те прикриват едно лъжливо учение, на което служат. Ако те проповядват за Христа, а поддържат робството, както е било и в Малта, това е едно лъжливо и опасно учение за света. От такова учение Господ се гнуси. Тоест, това, което е направил Наполеон, е било в резонанс с а, изискването на Божественото. Пак в същата беседа учителя казва така. Робството е обосновано на страха и върху този страх почиват всички съвремени учения от памти века и до сега. До новото учение – учението на приятелството. Срещна някого и го питам. Ти какъв си? Православен ли си? Да, аз съм православен. Раб ли си в църквата или приятел? Знаеш ли нещо? Не, свещениците знаят. Другите хора знаят ти си един православен роб. По същия начин може да изредим, че всички хора са раби. Като се срещнат някои хора, започват да спорят. Кой повече знае и казват? Нашия проповедник, тъй казва. Нашия свещеник, тъй казва и така нататък. Спорят, спорят. Докато се скарат и се сбият, че еди кой си господар знаел повече. Това благо, което Бог ти е дал, както и тази светлина, която излиза от Слънцето, трябва да са еднакви за всички. Така е Божественото учение. Трябва всички да го използват еднакво. Остава всеки човек да се развива свободно, макар бил той кокиче, трън, роза или каквото идея. А хоспиталерите са нарушили този божествен закон, защото в началото, когато се създава този рицарски орден, той е бил с най-благочестиви намерения, в смисъл те са строели староприемници, където да могат хората, които отиват към Божий гроб, да престояват на сигурно място. Те са лекували болните, които са били са се насочили към Божия гроб, но в един момент след като се изместват в Малта, няма да говоря за историята на техния орден. А, самия факт, че за да оцелеят, прибягват и към пиратство и към робство, а, имат строги закони че не трябва да се женят, а в същото време, ако някоя момиче от Малта забременее от някой рицар, направили са специални манастири, където ги обучават за милосърдни сестри. Така че а, не може да правиш добро с а, а, неправилни методи. И за това, това, което е във. това, което е във Вел Наполеон на остров Малта за 6, Дни е всъщност повдигане на състоянието на хората, живеещи на остров Малта. Наполеон е използвал астрология и карти Таро. Дори е изобретил своя собствена система по нумерология, като постоянно се опитвал да се убеди, че небесата, т.е. брия, му помагат и му прощават многобройните битки и завоевания. Посещавал много астролози и ясновидки. В Египет, разбира се, е намерил ясновидка, която била е, известна по тия места и тя му предсказала и за развода, и за заточението. По време на похода си в Египет от 1798 до 1801 година, Наполеон прекарал една нощ изолиран в камерата на фараона в голямата пирамида в Гиза. Когато излязъл от нея на разсъмване, бил бял като Тибешир и целият треперел, безмълвен и ужасен. Преди да умре заточен на остров света Елена, той споделил, че в тази фат, фатална нощ е видял собственото си не много лицеприятно бъдеще. През 1807 година армията на Наполеон напредва на руска територия, т.е. той първо се е развел, нарушил е едното от условията на белите братия, а през 1807 година потъпва и второто условие на белите братия. А, през и то през зимата. Наполеон се среща с руския цар Александър I, за да обсъди мирен договор. След срещата, като се уверяват в взаимната си неприязан към англичаните, Наполеон е очарован от царя и казва, че е особено красив. Той пише на Жозефин: Ако Александър беше жена, щях да го направя господарка. Yeah. В неделната беседа Завета от 15 януари 1928 година. Учителя казва Мнозина подържат мисълта, че в света живеят същества по-напреднали, по-културни от хората на земята. Че това е така, виждаме отред примери в живота. За пример, за да се води разумна политика, на първо място е необходима висшата математика. А ние срещаме в живота видни, добри политици, в това отношение хората не подозират даже какво голямо значение играе математиката в политическия живот. Ако не е така, как ще си обясните, защо сполуката, победата във войната се движи тук към едната, тук към другата страна? Вземете, например, Наполеон. Защо той, който във военно отношение беше гениален политик, изгуби своето главно сражение? Той изгуби, защото не издържа на обещанията, които беше дал пред невидимия свят. Те го изпратиха на заточение на остров Света Елена, там да размишлява, да намери погрешката си. В този случай англичаните бяха само изпълнителната власт, а невидимия свят законодателната. Невидимия свят издаде закон, по силата на който Наполеон трябваше да отиде на остров Света Елена. Невидимия свят заповяда на англичаните да определят така, а, такова място на Наполеона, дето той да размишлява върху неизпълненото обещание. Мислите ли, че ако дадете някакво обещание пред невидимия свят и не го изпълните, няма да се намерите на вашия остров Света Елена? Пак същата беседа учителя казва за Наполеон. Наполеон имаше познание за съществуването на невидимия свят и за отговорността за делата си пред него. И затова казваше, само прадедите ми могат да ме съдят за постъпките ми. Дали правилно съм постъпил или не? Казвате, гениален беше Наполеон. Наполеон беше гениален преди да отиде в Русия. Но след това, той изгуби своята гениалност, след което настана голям обрат в действията. Кой човек ни храни в себе си идеята да отиде в Русия да побеждава? Защо отиде Наполеон в Русия? Той искаше да победи цяла Европа и да застави руския цар да му се поклони. Такива и ред още неща станаха причина войната да вземе нежелателен край. Наполеон искаше да покаже на руския цар кой е той и какво може да направи. Руският цар не се поклони на Наполеон, заради което последния навлезе в Русия. По този начин Наполеон научи следния закон. Когато военоначалника се отдели от базата на прехраната си, неизбежно го очаква катастрофа. Наполеон а, е извършил редица реформи и във Франция, които са били неочаквани за всички и не са били прилагани от никой до него време. Той отменил всички закони, които ограничавали евреите да живеят само в гета. Разширил правата им на собственост, поклонение и кариера. През 1806 година на събрание с еврейски равини той е обещал никога няма да приема предложения, които да задължат еврейския народ да напусне Франция. Защото за мен евреите имат права, както всеки друг гражданин в нашата страна. Като император на Франция Наполеон Променя европейската история чрез войните, които е водил. Неговите войски навлязаха на запад в пределите на Русия и на юг в Египет. Въпреки, че се изявява като тиранин и диктатор, Наполеон с управлението си въвежда прогресивни закони, утвърждаващи общественото образование, върховенството на закона и гражданската организация в цялата му империя. Той въвежда иновации като производство на консерви, брайлови писма. Обявява се срещу мъченията и антисемитизма. Пише и книги. И тук да скоро е излязла неговата книга за живота му с Жозефина. Всеки един от вас, казва учителя преди 100 години, трябва да се зададе въпроса Аз раб ли съм или приятел? Аз ви говоря като на приятели, а не като на раби. Аз признавам само една власт на света. Тя е божествената власт. Аз признавам само една власт, властта на любовта. Аз признавам само една власт властта на мъдростта. Аз признавам само една власт властта на правдата. Аз признавам само една власт властта на добродетелта. Всяко друго учение, което не е обосновано на тези принципи, то е една измама, която света е изпитал и може да изпита. Всички тия кръвопролития и всички смущения в обществото се дължат на това лъжливо учение, което не е обосновано на тези добродетели. Разсъждавайте върху думите рабство и приятелство. Аз няма да завърша предмета си. Ще оставя вие да го завършите. Аз само ви хвърлих една мисъл, от която никога не ще можете да се избавите. Земята може да се обърне с главата надолу, но от тази мисъл вие няма да се избавите. Тя ще ви раздруса тъй силно, че съдраните ви гащи ще изчезнат, замръзнали е лед в езерата ви ще се стопи, няма да да турите скоби, но всичко ще изчезне. Нищо няма да задържи леда от стопяване. Къде са рабите? Рабите, това е долното лице на психичното тяло. Приятелство може да има само този, който има връзка със своята божествена душа, т.е. с Тиферет или с горното лице на психичното тяло. Казвате, казва учителя, какъв ще бъде бъдещия свят? Рекох, разменната монета на бъдещата култура ще бъде приятелството, основано на тези велики принципи на човечеството да бъде мъдро и любещо. Ето, горното лице да бъде мъдро и любещо. Имате ли тези два принципа? Ще имате възможност да разсъждавате върху тези въпроси. Да се придвижите нагоре в третото измерение, т.е. в горното лице на Ецира. Геометриците знаят това измерение, но вие не го знаете. Не можете да се движите по него. А след това ще дойде четвъртото измерение, за което вече той говори за света Брия. Вие вече сте се хванали на това хоро. И след като сме се хванали на това корон, трябва, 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 край. трябва да се свършим. Вече сме тръгнали напред и нагоре. Трябва да станем светещи хора. И за тези, които а, желаят, нека да правят упражнението, мога, защото то ни помага да влезем не само в трето измерение, но да стигнем и до четвърто измерение. Тогава всички ще ни бъдат приятели. И затова Христос казва: Аз ви нареко приятели. Благодаря ви. И до следващия път. Следващия път ще довършим а, беседата на Халиви.